че днес, на днешния ден, и моя баща има рожден ден, така че да ми е жив и здрав, и всички, които празнувате, така че винаги ще свържам вашия празник, когато празнувам с татко ми. А сега, още веднъж, поздрав за всички красиви жени, красиви огнени момичета тук тая вечер. Лена и моя кавалер. Целуни ме. Амерси. Виж, може ли Роза без целувка? Роза без целувка не може да знаеш. Задължително. Айде ръцете горе, високо къде са? Високо смело дръпваме още тактото. Да си правиш леки, защото някой ден ще съжаляваш по ми. Не си играй с мен, не си правиш леки, защото някой ден. Готови ли са ръцете да ви чуем каква е да сега? Пързи си ти, че аз мога му виже. На време спри, сърцето си ще. Готови ли са само вие? Чуя часа. Ей, на време спри, сърцето си ще гори, гори. Да, да, да. Я да вия той сектор най настроение има тази вечер. Екше сила. Пожар, момчета, да. Пързи се ти, че аз съм огън, момиче. На време спи, детето си ще изгори. Сърцето си ще изгори.